имам показалец и нова тактика, а на таблото резултат е в полза на врага. Аз имам тениска нова, това си има цена. Сега моята схема е да подкрепя врага. Може би е доста объркващо, но за Булда трябва помни, за да мисля, че дори аз искам друг да победи. Подходът ми е нестандартен и не очаквам да си в час. Затова съм с нова шапка и си пея на глас. Аз имам показалец и нова тактика, а на таблото резултат е в полза на врага. Аз имам тениска нова, това си има цена. Сега моята схема е да подкрепя врага. Аз имам показалец. Time out, get Connie!